тати. Правя видеоклип. Сериозно? Да. Добре. Гледай си пътя. Супер. Гледай си пътя. Ама снимай Исусите. Така, вижте хора, това е Исус Асенов и той кара... Самичък. Кара самичък. Добре, сега си гледай пътя. Супер. Браво, браво, браво. Аз съм то скапам за лъчето на Троя. Това е наистина малко. Браво, бе, добър шофьор си. Чуем, че Тодорова. Той шоли ти дава пътя. Браво, супер! Супер караш, браво, браво. Че малко трудно се кара и тази кола, защото няма гидравлика на ходилото. Много трудно. Да се върти ходилото. И ето сега навлизаме в село Черногорово. Продължаваш ли? Да. Много дълъг читали клипа и нямам нощ за Фейсбук да сложа. Добре, спирам, чао, чао.